Това ден продължава, уважаеми зрители. Тежък трафик и поредица от пътни инциденти през последните дни. 63-годишна жена, прощавайте, 8-годишно момиченце загинаха в автомобилна катастрофа на автомагистрала Струма през покрай Бобошево. Окръжната прокуратура в Кюстендил разследва случая. Образувано е досъдебно производство за ПТП с причиняване на смърт и телесна повреда. Магистралата остана затворена за 3 часа на същата тази магистрала, но на граничен пункт Кулата шофьор на камион загина в катастрофа. Товарен автомобил се е блъснал в друг товарен автомобил пред него. Загинал е водачът на автомобила, който се е блъснал в другия камион. На фона на всички тези събития, днес пък ще се проведе обществено обсъждане в Министерството на транспорта. Министърът на транспорта Георги Гвоздейков, автомобилна администрация и браншови организации ще говорят за промените при шофьорските изпити и дигитализацията. Преди да стигнем до това обществено обсъждане, до тази последна тема, ще минем през тежкия трафик, контрола по пътищата у нас, изобщо тези тежки инциденти, при които, за съжаление, губим човешки животи. Всичко това коментираме заедно с Алекси Кисяков и Красимир Георгиев. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Радвам се да ви видя. Не се радвам обаче, когато ви виждам по повод на тежки пътни инциденти, в които говорим не просто за ранени хора, за изгубени човешки животи вече. Защо, според вас, продължаваме да правим такива разговори, да идвате в телевизионните студия и всичко да ни е като едно дежавю? И не знам, има ли някакъв резултат от мерките, които се предприемат? Тежък трафик, лято е, всички пътуват, това е факт и това ще е всяка година, няма как да е иначе. Къде обаче грешим? Господин Георгиев. Ако ми позволите, да, има резултат. Происшествия стават все повече и повече. Така ли обаче наистина? Не съм направила труда да проверявам статистика. Така е, дори аз смятам, че ще бъде необичайно, ако някои от телевизионните предавания започнат без такива лоши новини. Ние приехме вече за съвсем нормално да има тежки пътни инциденти, да има убити, да има кръв по пътя, защото безхаберието е тотално във всяко едно отношение. Например, контрола с нищо не се подобрява. Организацията на движение става още по-лоша. Пътната инфраструктура буквално е никаква вече. Поддръжката на тази пътна инфраструктура липсва. Кое ни е в ред? Мъча се да намеря нещо, което да ни е в ред, и аз не мога да намеря. И ако тук няма ясна, решителна позиция от страна на правителството, безкомпромисна, без значение на кой му е приятно и на кой не, нещата ще стават още по-лоши. Добре, господин Кисяков, давам ви думата на вас. Само искам да покажа на нашите зрители. На сайта на nova.bg, на заглавната страница в момента просто попаднах, сутринта колегата Румен Бахов е отразил един случай. Заглавието е следното: кола едва не падна от виадукт на Хемо, след като гумата й се разцепи в дупка. Румен Бахов ни е срещнал и с самия шофьор в ефира на Нова обаче. Просто един детайл, като допълнение на всичко това, с което започнахме. Господин Кисяков, защо инфраструктурата веднъж друго? Безопасността е ангажимент на цялото общество, на всички институции. Няма институция, която да не е свързана с безопасност на движението, и навсякъде има пропуски. Но когато говорим за статистиката, трябва да кажем следното. 1990 година, 1567 убити, тази година върват към 500 или под 500, към момента с минус 40 убити. Разбира се, ние броим убитите и не трябва да така леко да ги броим тези убити. Като ангажимента статистик на всички институции, както и, както казвате, дупката, според мен трябва да се обсъди въпроса, както има несъобразена скорост, да има несъобразена пътна обстановка. Знак в храстите, немаркирана пешеходна пътека, немаркирана неравност, дупки на основно трасе. Това е несъобразена пътна обстановка и тя, който е ангажиран с нейното стопанисване, трябва да отговаря, както водача отговаря за своята несъобразена пътна скорост. Но ние често говорим за пътища, говорим за контролна система и забравяме дела на всички участници в движението. Защото когато участваме в движението, в момента нищо друго не може да се измени, освен нашето лично поведение, да съхраним своето здраве и свобода. Значи, тези, които допускат катастрофи, те са се откъснали от ситуацията на пътя. Забравили са, че на пътя загиват хора. Докато не се превърне
безопасността като фамилна ценност, като родова ценност, като национална ценност, ние ще имаме проблеми. И тръгвайки по пътя на живота, тръгваме от раждането, какво се занимава майката, как се подготвя за другите начини за подготовка на детето и доколко проблема безопасност съществува, защото на пътя изведнъж целият труд се изтрива, детето изчезва. След това, като отидем в детската градина и видим какво става, след това в образованието виждаме, че там няма нищо. И така вървиме в корпоративните проблеми в големите превозвачи, доколко те се ангажират със собствените си водачи. И така насякъде има пропуски и накрая ние искаме да подобрим безопасността на движението. Всеки трябва да се паси. Изключително уважавам всеки път, между другото, го каза това господин Киселков, че личната отговорност е на първо място и в това аз наистина не мога да кажа нищо като контраргумент. Напротив, всеки един от нас, влизайки в автомобила си зад волана, трябва да носи лична отговорност и да си дава сметка в аванс какво може да се случи от едно непремерено поведение на пътя. Да го сложим това на първо място. Какво слагаме на второ, на трето, на четвърто? Пътната обстановка също, инфраструктура по-конкретно, състоянието. Ако ми позволите, бих попитал стопанина на пътя последния начин. Тази огромна дупка, неравност, тя не е станала за 24 часа. Това е сигурно месеци наред. Тя е била малка, ставала е по-голяма, още по-голяма, докато се е стигнало до този инцидент, за щастие, само с проблеми за гумата. В нормалните страни всички сме виждали как, ако не всеки ден през ден, минават едни автомобили, които оглеждат пътя, оглеждат мантинерите, оглеждат всеки знаците, ден. Храстите. Да, всеки ден. И там, където забележат нещо... Ние при нас имаме ли го това нещо, извинявайте, защото аз не съм виждала. И аз не съм виждал. Но може да го има, нямам представа. Значи, затова ви питам. Не, има го. Най-вероятно по документи, по договори с наши фирми го има. Ежедневно да се обследват пътната инфраструктура. Гаранция. Най-вероятно се косат храстите. Закосена съм виждала. Даже и в момента има на места съм, в България, но, в райони различни. Но в повечето случаи няма косене, няма изрезане на храстите. Но ако отидем в АПИ, ще установим, че това е правилно всеки месец. Що се касае по усвояване на средствата, така е. Ето, когато почнем да виждаме санкционирани стопани на пътя, наказани органи за контрол, наказани автошколи, наказани изпитващи, тогава, повярвайте ми, нещата ще се оправят и мисля, че ще бъдем близко до визия 0. Добре. Освен на първо място личната отговорност, на второ място състоянието на инфраструктурата и по-големия контрол за санкциониране при пропуски, на трето място какво бихте поставили, господин Киселков? Автопарк. Контролната система. Но когато говорим за лична безопасност, трябва да кажем, това е обучение и контрол. Ако човека не е обучен, той не може да се пази. Защото никой, който тръгва в момента да се движи, нито иска да катастрофира, нито иска да убива, нито иска да загива. Но поведението му не е свързано с конкретната обстановка. И в конкретните случаи в момента има загинали хора. Значи това е публична екзекуция. Ние казваме по невнимание. Първо, през нощта. Второ, скоростта каква е. Трето, този, който е направил катастрофата, къде отива? Имаме и други ситуации. Алкохол, наркотици, зад колана, шофьор, подбияние. Когато стане катастрофата, искаме максимално наказание за този, който е предизвикал. Но когато стане дума за глоби, започваме да защитаваме нарушителите. На пътищата има известна анонимност. И сега в проекта на закона е записано, че всички отрязъци от републиканската пътна мрежа трябва да е ясно кой го стопанисва, кой взима средства, за да стопанисва този участък. Не е нормално да има дупка на този път и днес, утре, там хората да са поставени в ситуации на невъзможно да реагират. Така че стопанина 100% трябва да отговаря, въпреки че много често нещата се прехвърлят към участника с несъобразената скорост. Трябва да се пипнат текстовете за отговорността на стопаните на терена, на който се осъществява пътното движение. Да стане като волейболното игрище. Падне някой, децата бършат.
пътя трябва да е услуга, която се представя на хората и не може да е между другото. Защо? Добре, дайте да си го представим и да го нагледим. Въпросната ситуация на Хемус. Кой носи договорността? Стопайна. По всички законови нормативни, разбира се. Значи, пътя се стопанисва от АПИ. Това е път от републиканската пътна мрежа. Добре, ако обаче се случи, какво? Общините? Областите? Ако е на територията на града, е общината. Който е стопанина. Така че, ето видяхме как може кмета на София да бъде санкциониран, когато искаме. Говоря за тая пародия на организация на движението на Патриарха и на Витушка. Но аз искам да повдигна един друг въпрос. В основата на пътната безопасност, значи то е ясно, никога пътната инфраструктура няма да бъде 100%, никога и навън не е така. Но когато говорим за пътна безопасност, основата, фундамента на пътната безопасност е обучението. Добре подготвеният водач е този, който може да реагира според обстановката. Имаме ли сериозен, подчертавам сериозен, защото едно е да имаме проблем, друг е въпрос, когато говорим за сериозен проблем с подготовката на водачите. Много сериозен проблем имаме и сега, нали, адмирации за министър Гвоздейков. Той единствено имаше волята и решителността да се опита да вкара дигитализацията в обучението, благодарение на която дигитализация няма да може един да си дава съвестно часовете, а друг да не ги дава, за да може да печели повече. Естествено, има много противници, защото в момента от некачественото обучение печелят не малко хора. Не казвам всички, но не малко. И лошото е, че винаги поставяме парите пред живота. Това е много лошо. Знаете ли, съвсем наскоро дойде едно момиче при мен с шофьорска книжка от 2 месеца. Да се учи. Да се учи. На въпроса ми, тя някога по време на курса правила ли е изпреварване, някой казва ли е как се изпреварва, тя ми каза не, нямам нито едно изпреварване. На магистрала не, извън София не. Представете ли си? Добре, понеже сме на финала на нашия разговор и всеки момент ще започне да говори служебния премиер Димитър Главчев, който ще отговаря на въпроси на граждани през страницата на Министерския съвет във Фейсбук. Ще излучим наживо целият този процес. Продължава се традицията и от редовния кабинет. Очевидно и служебния ще го прави. Финалните ви думи какви биха били? Днес е общественото обсъждане. Ще видим какво ще излезе оттам. Но сам господин Кисяков, да завършим с вас и после ще добавим изречение. Финални думи към хората, които гледат това предаване, е всеки да си направи равносметка и да се отнесе сериозно към обстановката по пътищата, да вземе една защитна позиция, да си пази живота, да си учи децата, да не превишава скоростта, защото много бързо живота се загубва, здравето се загубва, обичайте се повече на пътя. Едно изречение, моля. Аз бих се обърнал към ръководството на Министерството на транспорта, смело и решително да въведат това, което са предложили, защото то се одобрява от обществото, ние ще ги подкрепиме. Не трябва да има никакъв компромис и жал спрямо тези, които не обучават качествено и ощетяват нашите деца. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Ще го продължим.